Какво става, хора? Какво става, хора? Какво става? Аз съм Ники и днес ще играем на... Чакайте малко, че нещо се бъгна. Секунда. То не е трябвало да се пише на български, ами окей. Днес ще играем на една много забавна игра, която е приблизително за Slither.io, като нея, но се казва Snake.io, което е малко странно. Ето. Така. И сега започваме и сме зелен цвят. Това е същата цел, като Slither.io, но е по-бързо червичето или там земята ли, не знам какво е това. И по-лесно за убиване. Ето тук има точки, които не са взети, няма и да бъдат взети. Супер. Честно казано, тук са много слаби хората. Затова с малко опит от Slither.io правиш така. Тук ти трябва малко практика и си готов. Аз вече съм на трето място. Чакайте, мръдна това. На трето място. Мисля, че виждам това на първо. Искам да го убия. Да. Хайде. Първото място е си тръгва. Време е за нов лидер. Така. Много лесна игра. Просто, ако искате лесна версия на Slither.io, изтеглете си Snake.io. Тази игра е елементарна просто. И убивахме втория. Окей. Стигнахме почти 1000 точки, но тук не се оплаквайте, че имате много малко точки. Тук това си е световен рекорд, защото 1000 точки се правят много трудно. Да. Вау, вижте го то. Вау! Камикадзе! Аз май, докато умра, ще мине целият клип. Мядано. И така. Тук са ужасно слаби хората. Много слаби. Ще ги сега. Гледайте сега. И умря. И аз не мога да мръдна от първото място. Само там стоя. Другаде не отивам. Вау, аз станах огромен, бе. Тук с 1400 точки си голям, колкото в Slither.io на 27 000. Моят рекорд е 4000. Но... за малко ще да умра. Защото поиграх малко, за да се науча. И да. И съжалявам, че нямаше много клипове, просто имах матури. 4-ти клас матури! Знам, че са лесни, само че са първите и... Да, учих. Сега имам шестица и може би петица или шестица. Бу! Ето така се умира. Най-ефективно. Сега ще ви покажа нещо. Първо си затворете очите. Бум! Това е Хан Аспарух. Лицето на Хан Аспарух, когато му кажа, че няма църква в неделя. Как така ще ми каже, че няма църква в неделя? Това не е възможно. Не.
Така. Ето, това ми беше първият рекорд. Просто бях дебел. Като свиня. Така. Всякакви глупости. О, не, някой ми е снимал на моят тест. Не. Не искам, не. Са прецакани неща. И най-якото нещо. Изморихме се от църквата в неделя. Аз обичам католически свещеници. Тън. И какво по дяволите е това? Това е клипът с бойно куче. Айде. Бойно куче! Той е супер съзнационен. Защото това е най-бойното куче на планетата. Сега хапе още по-силно. Не е точно бойно куче, но все пак си е бойно куче. Показах си всичко. Сега да влезнем в Clash Royale. Нали? Ще направя една-две атаки. Да видите колко съм зле. Окей. Те ми донейтват карти, аз им донейтвам войни. Окей. Не бе, не искам. И бум! Най-тъпото нещо, което се падало. Супер барбаряни. Имам много пари и не знам за какво ги използвам изобщо. 1000. Просто невъзможна игра. Сега, молете се за поне 2 звезди, защото ще се садна, ако няма толкова. И той започва с най-логичното нещо. И аз ще започна, значи, с най-логичното нещо. На лак. Damn. Oh my fucking god, man. Мате, ти сериозно ли, бе? Нищожиш така гадно и мазно. Ми мразите! Мразя хокрайдери! Ставам за играч. Араде. What are those? Разбивам ли го? Yes, бе! Направих една звезда. Което е добре. Нали? Ана! Айде! Хокрайдър! Бой! Бум! Най...
какво ще стане? Ще видим точно секунда. Дали ще победя? И ще си направя мечтаните 2 звезди. Yes! Направих си 2 звезди. Good game! Аха! Golden chest. Бинг. И сега. И... Дум!